Казвам се Мариан Славков и съм треньор по плуване в Национален спортен клуб Олимп. Развивам плуване за здраве и плуване за възрастни. Най-важните умения, които се придобиват в плуването, изграждат характера на един човек. Моя цел е да науча децата да плуват правилно, защото тогава ползата от плуването е по-голяма. Качествата, които искам да притежава един пловец, това са: на първо място да бъде дисциплиниран и мотивиран, да има добро физическо и психическо здраве, да бъде отговорен към тренировъчния процес, да бъде концентриран и адаптивен, да има добра гъвкавост, сила, бързина и издържливост, да има потенциала да се развива като добър спортист. Целите, които си поставям, когато започна да работя с едно дете или възрастен, са в рамките на една година да ги науча да плуват максимално добре спрямо техните възможности два стила – крол и гръб. Извън басейна, освен добри пловци, възпитавам децата да са добри хора. Научавам ги как да се справят с динамичния живот, да запазят детското в себе си, но също така да имат силни и непримирими характери. Също друга моя цел като треньор е да направя така, че спортът да остане част от техния живот. За мен на първо място да работя в клуб като Олимп е чест. Знам колко трудно е да станеш част от този отбор. Знам, че всеки един треньор в този клуб има безброй качества. Ние като треньори имаме еднакви ценности. Работата с деца за мен е отговорност, удоволствие и призвание. Когато работя с децата и ги виждам как се развиват във водната среда, аз се чувствам удовлетворен, полезен и горд.